Единствено в Мървашко и днес могат да се чуят песните, в които легендата се преплита с спомена за миналото. Те все още са непознати, защото не нахлуват в духовния ни свят като просветления, като видения и инстинкти от здрача на отминали столетия. В тях не са вплетени таинствата, символните сказания и пленителната интимност на досега с историята, характерни за стотици популярни образци на песенното народно творчество. И все пак, това са непомръкващи песни. Те са горивото, което задвижва маховика на обичта към родното, за да запълнят една ужасна празнина в културното и социалното пространство на днешния българин. Сред тях се откроява песента, посветена на Георги Казепов – Казеп Комит. По време на големите християнски празници тази песен прогонва тежката тъга, която в последните години тегне над Белово. За да оживеят, дори и за кратко, гордостта от богатата история и достолепието на изтъканата от митови легенди аура на това обичано селище. За съжаление, днес в него са останали само няколко старци. И спомените за тяхната младост, когато в Белово е кипял бурен живот. Георги Казепов, известен още като Казеп Комита, е събирателен образ за Мървашкия край. Той е събирателен образ, защото има отношение към много села в района. След като завършва своето образование за учител в Сяр, бива разпределен в Белово, по-късно, където учителствува известно време, а по-късно заминава за село Черешница, което е в близост. Отива учителство и в Марикостиново. Той е от Калиманци, родом от Калиманци. Така той обхваща общо взето цялото околие тук в Пирин планина и неговата будна идея за освобождението, за израстването е много, много при сърце и на всички хора от този край. Затова той е като един образ, който е олицетворява всеки един жител на Пиринския край. Злокобни мисли, моря ти главата,
Възкресението на спомена чрез художествения образ на един реален исторически герой дължим на Теди Еротеева, млад човек, магистър-фармацевт и страстен любител на народната музика. Това странно съчетание ни изпълва с вярата, че все още има творчески натури, чието най-пълен, щастливо изживян ден е когато се потопят в родното. В него те набират сили за себеотдаване. Сетивата им се отключват за топлите цветове на природата, за чувствата, стремленията и съдбовните видения на хората. Само в него те намират спокойствието на вярата, търпението, усърдието и извисената смиреност, но и страстта към живота, за да осъществят идеите си. Там са творчески заситени, пленени от неповторимото и автентичното, невидимо за много очи. Забелязала съм, че в последно време може би е начин, по който да достигне историята, е чрез песента. Затова реших да изпея тази песен, тази стара народна позабравена песен за жалост този забравен герой Георги Казепов, с надеждата младите хора, повече хора като цяло, да чуят за него и да чуят за делото му. Може би начинът, по който да предадем историята, да е по-достъпна за обществото, е чрез песента, чрез музиката, защото ние на Балканите сме хора, които обичаме да пеем, да танцуваме и така по-лесно ще достигне до нашето сърце делото на хората, които са се борили за освобождението и най-вече за това ние да сме свободни като народ. С нерадостната съдба на Белево са белязани и други селища в Мървашкия край. Обезлюдяването на Калиманци и Голишево, на Гайтаниново, Тешово и Белевехчево вече е видимо като събитие. Възрожденският им чар гасна от ден на ден, за да отстъпи своето място на меланхолията и самотата. А вдъхновяващата романтика на белите къщи, накацали по склоновете на Южен Пирин, се превръща в застинал, призрачен пейзаж. Аз като един представител на така по-младото общество бих казала, че за жалост този нихилизъм, който е царуван, доста завладял нашето житие и битие, ние много искаме да вървим напред, много искаме да успеем и забравяме нашите корени, миналото, а няма как да вървим напред, ако не си спомняме откъде идваме и не знаем това, откъде сме произлязли и нашата история назад. Народната песен винаги отваря сетивата за красивото, а сърцето за радостта. Но когато чрез нея преживеем спомен от миналото, тя осветява непребродените територии на духовния ни свят, на нашия, българския свят, като съдбовно мигновение. Защото пътят до миналото, осеян с подвизи,
но и със страхове е дълъг. От бъдното ни дели крачка. Там има мрак, има и светлина.